В днешният епизод с Мексън трябва да събираме мненията на хората тук пред Народен театър за или против инфлуенсърите. Инфлуенсъри ли сме? Водим ли са? Ми не сме ли? Май- Аз бях в къщата на инфлуенсърите. Ти си на 100% аз съм си обикновен човек от село, хайде. За или против инфлуенсърите сте вие? Като цяло зависи като професия или като занимание. За. Защото трябва да някой да насочва хората към някакви неща. Общо прието може. Като отделна професия не мисля. За някоя професия трябва да имаш отделни познания, да си учил за нещо и така. А това не изисква почти нищо като образование. Смятате ли, че в миналото е имало инфлуенсъри така своеобразни? Да, философите са били инфлуенсъри, политиците. Сега просто това е модерната дума. Нали? Да, зависи какво правят. Тъй като има инфлуенсъри, които просто качват видеа на какво си купили в магазина. Докато има такива, които се занимават с факти, интересни неща. Има доста, които между другото преподават математика, история, такива неща, които доста помагат в училище. Хората, понеже грешно възприемат от традиционните медии, Инфлуенсъри. нали? Моята майка е голям инфлуенсър. Естествено. Да, или против инфлуенсърите сте? Ами, Много бързо да ви попитам за или против инфлуенсърите. познавам няколко, да, следя. Да, ама може да гледам съм запозната с тяхната дейност и за какво служат. Вие специално гледате ли? Не. Не. Да, следя. Против. Защо така? Защото не ме интересуват и според мен не всичко, което пишат е това, което е в действителност. Ами на нашата възраст, да, така. Ето има някои Имаме доста... други интереси, да. Ама това за някой конкретен инфлуенсър ли говорите? По тия, които виждам по телевизията, иначе не ги гледам. Ето това е проблема. Чакайте само да ви обясня. Нямам време. Ама само да ви разкажа, аз това е много хубава тема. Какви са вашите интереси? Например, мецо, опера, балет, нещо, ако гледам, друго. Това да. са много хубави неща. С инфлуенсърите, да. Телевизиите, инфлуенсърите. Работа. Еми аз работя сега, виждате ли? Ама ето, спирате моята работа. Добре, хубав ден. Извинявайте, може ли да ви задам един въпрос? Не, рано не може, защото си имаме нещо. Или пречи. Ма сега ли да снимате? Да, в момента и там ще има един човек горе на покрива. Въпросът ми е за или против инфлуенсърите сте? За, защото имам дъщеря тинейджър, която цялото и време е ангажирана с вас и те познавам. Гледала съм те в клипчета. Много благодаря, чао, лек ден! А може да им пратите кадрите после? Защото аз се виждам и да направим такава пресечка. Вижте ли снимката? Да. Да, съм щастлива. Добре, само ми кажи, за или против инфлуенсърите? Против. Защо против? Защото не биха направили това, което аз са правя, нали? За или против инфлуенсърите сте? Против какво? Инфлуенсърите. Това какво е? Какво правиш ти и защо го правиш? Лижа си умрява на Словейков. И очакваш някой да дойде и да ти помогне. И да ме питат въпрос като за или против инфлуенсърите. Супер, значи ти е изпълнена целта. Ема не дей става, не, легни. Искаш ли аз да легна с тебе? Ти за или против инфлуенсърите? Против, разбира се. Значи легни до мене. Добре, хайде, лягам. Айде. Социални мрежи, чували ли си за Instagram, TikTok? Не знаете? Не знам, да. Вие сте междинно или? Ето е горе-долу. И сега за или против инфлуенсърите си? За. Благодаря ти. Извинявайте, може да ви задам един въпрос? Не, добре, благодаря, чао. Ма той направо ги напада. Боян просто отива и там. Здравей, приятелю. За или против инфлуенсърите? Какво? С слушалки. Сори. Не мога веднага да ти отговоря. Извинявай, прав си. Аз така рязко влязох. За или против инфлуенсърите? Въпросът ми е за или против инфлуенсърите сте? Инфлуенсър ли? Да. Какво беше това? Не знам, ама много маймунджулаци правят всичките и... I don't like influencers. They do everything for be famous. I've seen some that, for example, make videos that are very factual and they give you interesting knowledge. Some of them make videos like that, but a lot of them make videos to be famous and to get money. Ето аз, например, преди малко легнах там на пода до едно момиче, което се правеше на умряло. Не знам, брат. За или против инфлуенсърите? Sorry, we don't speak Bulgarian. Здравей! Ти ми взимаш ютубърския глас. Сега трябва да говоря нормално. So my question is, are you for or against? I've just started with your friend. Мамка му. Добре, аз ще говоря нормално. Не, ти говори с този глас, аз ще съм нормален. Добре! Съвсем бързо бих искал само да те попитам. Много трябва да сме. За или против инфлуенсърите? За или против инфлуенсърите? Нямам нищо против тях, но много си вярват.